Хайде с нас на снимачен ден, Боровец. Не си го затворил, ще го изсипя тук да стане бомбо. Какво какво правиш? Използвам AI, за да се направя млад, хубав и слаб. Я. Стаси, работиш ли? Не, обаче ми е спокойно да съм си около лаптопа и стоя на него по навик. А сега вече не ти е толкова спокойно.